Дека си поговорим за iStyle. И не знам дали се сещате, но има една промоция, която е свързана с слънчевите очила в iStyle. Абсолютно всички слънчеви очила са намалени с какво? 50% намаление! Но всички се чуете, Деянка, кога приключва това? Кога приключва тази промоция, тази оферта, тази супер яка готина промоция? Сега ще ви кажа. На 14 април. На 14 април приключва тази оферта и повече няма да бъдат намалени с тези 50% тези слънчеви очила. Както знаете, всичките слънчеви очила на iStyle са първо топ дизайн, 10 визия. Най-хубавите очила, които някога ще намерите. Но, какво е хубавото? UV400 най-висок клас UV защита, 50% намаление, доставки до един ден в цяла България и, чуйте само, доживотна гаранция, защото ние знаем какво продаваме. iStyle очилата са 10 от 10 и има доживотна гаранция, защото ние вярваме в качеството и знаем, че няма какво да стане. Затова искаме вие да се чувствате сигурни.